оценка до изменителна на мала видимостта. Вече логично от мъж като мъж на към на инста съм сезирана от пътна полиция, да може и една подобна наша пътска и съответно да апелираме към да не да прави пръст. Ян Антонов обясни, че се продължи да настоява за изграждане на пешеходна пътека. А от общината призовават да се спазват правилата за движение. Пешеходна пътека, ще чакаме, за да разберем. Авиосанете се здраве, България. Да, с една иновация, поне за България, и тя се казва приятел под наем. Тя се оказва една от най-новите услуги, която се предлага у нас.